И здравейте, хора! Добре дошли в първия клип в моето Майнкрафт оцеляване. Реших да си направя едно такова. И се паднах на най-хубавия си, който може да се падне. Или аз съм по-лъжец и съм се го изтеглил. Аз се спълнах точно ето там. И тук видях едно вилиджър село. Едно вилидж видях. И сега тук трябва да има. Да. И тук се паднат доста ябълки, едно голд. За сега да си ги оставим. Тук не знам. Първото, което мисля да направя е вземам едно парче от някоя сграда, но от коя? Всъщност вземам ето тук. Ще вземем ето... стана! Доста ми лагва, като съм на 1.9. Сега трябва да се счупи този блок някога. Фак. Самия блок не иска да се чупи. What the fuck? Хора, това трябва ли да става? Това се чупи, добре, ясно. What the fuck, хора? What the fuck? Йо. Копче, да са, копче. Не е зле, копче. Това, което ще направя е една кирчок. Не ще ми правиш клирик. И... What the fuck? Ама... What? What? Какво ще има? После ще набия. Първо искам да я изсликам това там. Аз съм малко по-техничар и няма да вляза по тайния вход. Аре бе! Айди бе! Абе, що изчезвате, като не искам? Това е друго нещо. Почти. Какво? What? Тук не трябва да има нещо като нещо такова. Знаех си аз. Взем сега малко по-елегантно, за да не бухнем нищо. Защото ще стане бух-бух. Аз не искам да стане бух-бух. Йо! Форчуне! Йо! Махи тук. Para protection, йо! Пум. Йо! Мега е готино. Тук на тъмница, бе! Къде се спават? Не ще искам. Тук му се направи някаква кула. Това така, че си има кула, така че дай. Вече ти знаем, че имаме таен вход. Дай вхапнем една ябълка, сигурно се няма хапнем ябълка. Окей, сега първото, което ще направим е ето това. За да можем да направим
Так. Това. Тъпа коза дефектна. Тази е официално хубава. Хубава. Тази. Хубава. Дайте ми малко вълна. Беличко. Искам малко беличко. Сега не ми трябва черно. И какво па толкова? Какво зле черничко? Йо. Хоу е. 3. Чекай. 1, 2, 3, 4. 4 байома. Йо. Така, тук че имаме една фермичка. Аз ще живея сега. Ти е тук на... Това е на клерик. Ама... Това ми изглежда готко. Вкусно. Окей, да, тази къща е много готска. Добре, нали? Сега къде ще бих крафтинга? Дай да мулям. Малко ябълки. Ето. Аз ще си го вземем. Това мислите ли, че е подарък за вас? Окей. Влизаме тук. Затваряме вратата и... Слагаме едно така... така го слагаме. Чакайте. Слагаме го така. Малко бизнес. What? Така. Имам се ли го? Добре, аз отивах долу, защо първо не си направих това, което ще е хубаво да си направя. Чакайте малко, първо да си направим това нещо, да си знаем. Скузно, какво? What the heck? Нищо стана, пасал. Сега правим едно такова. Бум. Един бродвичък. И сега почваме някъде тук наблизо дървета. Такова плейс. Не знам къде дървета. Ще трябва да си направим да си ходим там. Отка, Манджо! Отси в небето, Манджо! Каква манджа сти в небето? Тая манджа. Мразя манджо, което сти в небето. Бре! Що не ядеш? Ще яде. Добре. Сега малко си нафармим. Шугъркейн няма да ходим. Взимай. Браво. Окей, това не го щупих. И не мога да го спана. Лаго, не. Дано видео задание без качество. То съвсем, че е лошо качеството, ама да не е много голямо. Тоест да не е много лошо качество. Да, но аз не взех саплинги, нали? Много ясно, защо съм глава така? Някъде... така... What? Така
не трябва да има някакви сапленки, нещо. Нещо. Чувам нещо. Ето сапленги. Йо, ще си имам дръвчета. Сапленги. Аз съм гладен, бе. Извинявай, овцо. Ти ще умреш. Искам да кажа нещо, което може би някои не го знаят, но дървената бразва бие същия демидж, колкото диамантения меч. В 1.9. Да. Малко очудващо, защото дърво и диамант. Има разлика, нали? Това ще го посъда никъде. Фермичка за дървета. Не, той тук че направя тази фермичка за дървета. Но не правилно на дървче. Така. Да сме малко по-подредени са. После че ги фарма тя. Едно диамантче. Да. Мисля, че 2 двойни честа и 1 малък ще е добре. Това е слоп. Двоен слоп. Да. Така че моля го служа. Не, защо, бре? Вярно. Няма да стане този трик, но то че стане. Сега. Тук са само важните неща. Тук са само безценните неща. Тук са че са тези неща. На блокчета, например, този вид са тук. Камъни тук са. Камъни. Добре, тук ще са такива неща от природата. Нали? Барута от природата. Да, стринг може да направим. Добре, така. Нали? Да, и още на sugarcane. И ще вземем още един ред за това. Тук го правим с дървета. И тук това не знам какво да е. Така че го ставим тук. И тук са вам примерно лесно. Окей. Едно важно нещо ни е да си вземем това там. Да си вземем дървото отново, защото ще ни трябва. Добре. Сега как се преха тя? Да го премести това тук. Няма да ми стигна. Да, няма да ми стигна 12. Да не казвате, че сега трябва да си използвам половината да си направя ако бомил. Хе-хе. Добре, ще направим малко бомил и ще почваме да ги къскаме тя. Готово. Къскай. Не е тебе. И готово. Древето са ни готови. Но ние ще вземем малко моркои. Ако има готови моркои. Няма за това ние ще се набавим готови моркои. Ай, пай се. Пай се, бе! Окей.
Ай, аз бе. Това е готово. Окей, вече не сме гладни. Естествено, това няма да ни е началната база. Просто сега ще отседнем тук. И мисля по-нататък, вече не знам какво говоря, да направя един вилиджер фарм, който да си произвежда сам вилиджери, като си дават морко и раждат деца. За малко щях да кажем селска дума деца. Окей. Искам саплинги от това, което съм направил. Остава нощ, трябва да бегам вкъщи. Макар че клирик още си така. Някои ще бъдат убити, някои ще бъдат пожалени. Да. Окей. От това имаме... Ай, приберете се. Трябва спане. Аре, аз ще ви спаса като аз спа. И колко хора са ми влезли в къщата! Колко хора са ми влезли в къщата! Най-спасиви са. Само тук искам саплинги. Много далече. Добре, имам вече един саплинг, но... Как по дяволите да стигна там? Моля! Какво това търво е? Къде си? Ето. Аз там така падате и бегам си натам. Окей. Следващото нещо ще е да изчакаме. И върнахме се, хора. Извинявайте за скучния момент, но понякога трябва да се случи и този скучен момент, нали? Така, стак. Сега, нали? Добре. Да, е превъстъчно. О, забравих да направя също. Опа, не. Делиме го. И правим... Оп, не. 5, айде 5. Точно. Добре. Бятко. И ето ефектата 6. При вас сигурно доста лаги, защото при мен не че не лаги просто. Чакай, защо взех тая порта, бе? Сам си хабих дървото. Па сам.
Ето. И сега тук трябваше да го направя по един друг начин, но... като... Няма, после ще го направя. Бомила го махам. И тук ще е градинка. Окей, чакайте малко. Окей. О, имаме репечки. Вкусно. Ох. Това не е готово. What? Що не е готово, бе? Хех, тъпи виличери. Как мога да не си правят работа, ще трябва... И това тук трябва да е готово. Да. Ойо, хейо. Ейо, ое. Окей, са. Сега мисля да ходя да си намеря бакички. После да ходя да си намеря малки кравички. Това звучи детско, нали? Така и предполагах. Окей. Мисля, че е горе-долу достатъчно. Сега произведем баките. Бакита. Елате бакита. Всички бакита на света, елате. И ти, Бако. Бако, ай! Как може да не искаш, бе? Бако. Аре, бе, черна. Черните са винаги пред мен. Ето черната дойде. Къде е бялата? Идай. И да, играме на 1.9. Ако не сте забелязали. И много пътове. Това не е за тебе. Крава, не е за те. Фу, крава. Тъпа крава. Я виж ти, крава. Как смее тя? Идвайте тука, идвайте. Сега ви докарам и един црън другар. За сте бело и черно. Аре, влизай тук. Така. И сега докарам църния. На черния другар, още една черна. Или да карам цяло стадо. Много ясно. Скъзно. Айди бе, ще си стана от... Виж така. Не паси бе, и от така. Абе искам черната бе! Абе елате тука бе! Ебе! Ха-ха! Ха-ха! Пум!
Пум, пум. Пум, пум, пум. Ти на мен минките ще ми дам. Пум, пум. Аре, бе, кой не е нахранен? Пум, пум. Пум, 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 пум. Ние всички са нахранени. Браво, всички са нахранени. Ай, са така. Ти не си встават. И сега сигурно ще питате, как ще вляза вътре? Ще правиш така и ти не се съдат. Това. Сега. Отивам си в моето малко бутано ухоне. Взимам черната вълна и я правя на това. И сега имаме килимчета. Защо сме килимчета? Чакайте малко. Опс. Тук малко сега да украсия. Не са ми точно за това. Добре, те са ми за. Бу. Ето, за това са ми. Крави. Май се кой? Май се. И това пише направо влезна. Май се пиче. Тие какъви лоши хора. Точно. Точно съм преценил. Браво. И откъса. Теленци, искам теле. Аре бе, искам теле. Чувате ли? Защото ако няма теле, ще ви гръмна. Сега ако няма теле, ще ви гръмна. Има ли теле? Има теле. Ока. Дай теленцето да хапне малко. Как се радва! Как се радва! На вас вече ви дадох, бе. Вие сте вече ме ядели. Ето така. Искам да си направя нещо. Нали? Все пак. Чакайте малко. Да не е толкова шумно. Ще направя едно нещо. Окей, бе така. Бе тук. Ходете в ъгъла. Не бе! Вие се бе така, искам са малкото нищо. Вие сте си наяли беето тук. Мисля, че е време да спим. Даже ми стана. Ама ще си запазя за ферма. Лета сента. Окей, сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да. Така. Пум. Окей, сега. Време е да видим какво ще хапваме. Защото трябва да хапваме. Имам си моркови. Окей. Къде е телен стайл? Искам само теленцето, бе! Вие сега бегайте. Теле, само не идвай при тях. Искам само да останеш тук. Не бе! Абе, защо ходиш там, бе? Тила.
Не бе, тия ти. О, заеби! Заебявам се на теленце, окей. Са. Чакайте първо да си направя това, което трябва да направя, защото ако не го направя, няма да стане това, което правя. Това изглеждаше малко шантаво. Ми отваряте вратата, бе, така че... Как мога ми отварят вратата? Как да не ги срам? Кои са те да ми предадат? Така. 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 Чистине, според мене. И малко морко и да виям, бе. Още една фарма тук ще направим. Тя не е за какво мудах се. Този фарм ще е за прасета. Ама този фарм ще е малко по-странен. Няма да е квадратен. Защото сега не мога да оправим пътя. Стига бе, разбрах. Не знам какво разбрах, ама разбрах, че можете да викате. Сега идваме с морковите тук. Ти няма никъде, бе. Само на прасе ли бе тук? Не. Защо? Как ще има да прасета, бе? Не, това е възможно. Как? What the fuck, има още един байом там. Как ще има да има прасета? What the fuck? Няма прасета. Why? Why? Демек? Сега трябва да отида некъде, където не знам къде е това некъде, за да намеря прасе. Така ли? Но пусто прасе? Трябва ми едно прасе, аз тук имам едно прасе, ама защо не е прасе, ама така чудо? Фак. Хе. Защо не може другар, бе? Аре, синьо свински, няма ли така не синьо свински? Аре, бе, вот. О, yes! Ей! Хайпче, малко хайпче. Така. Бая път ти трябва да извървиш мой. Чули? Трябва да си намериш другара. Ти чай. Бе, аз съм много зле, бе. Fuck you, бе. Аре, бе! Държа ви морков, бе! Морков, бе, държа, бе! Виждате ли, бе? Това е морков, бе! Вие обичате ли морков? Обичате. Че ако има още един другар да вземе. Така. Точно така. Опс. Готово. Пук. Аре, бе. Няма да стане, аре.
Добре, хора. Мисля, това да е от епизода. Направихме 3 ферми. Все пак направихме 3 ферми. И упс. И чакайте малко. Добре. Чакайте. Не морков. Не. Ай, ябълка.